Има една особена връзка. Тя не се къса. Тя заздравява с времето. Тя става силна. Няма друга такава. Връзката учител-ученик. Понякога е трудна. Понякога се повишава тон. Друг път се слуша смирено. Връзката обаче продължава. Ученикът днес е учителят утре. Ако не преподава в училище, преподава на собствените си деца. Всеки от нас е и ученик, и учител.